Телевизията Евронюс България, това са минутите за икономика. Кризата в Близкия изток остави на дневен ред въпросът за петрола, въпросът за цените. Ние обаче ще поговорим за нещо по-различно тази вечер. Ще обърнем внимание на златото и кога жълтия метал блести като хедж и кога всъщност може би не е хедж от определени рискове. Ще поговорим също и за последствията от този конфликт, който продължава над един месец и ще бъдат ли по-дълбоки икономическите сътресения след това или поне след временното примирие. Отговорите на тези въпроси ще потърсим от Крум Атанасов, който е пред нас в студиото. Здравейте и добре дошли. Здрасти. Предлагам да направим този разговор, както правим всеки път. Винаги правим една ретроспекция, какво се е случило с цената на златото и защо. От последният ни разговор, който сме возили, последният ни разговор беше още под въпрос дали ще има криза в Близкия изток, военна криза. Така, нека днес на първия ден от премирието да поговорим какво се случи с златото и заблестя ли то като хедж през този период. Това е войната, която се върти около петрола. И респективно няколко неща се случват паралелно, които изместиха фокуса от златото на други места. Първо, при избухващ военен конфликт, големи активи отиват към долара. Долара поскъпна. Златото е един от хеджовете, но долар е друг от хеджовете, така че в случая имахме големи парични маси от цял свят, които потекаха към американски долари. Второ, имахме големи парични маси, които потекаха към самия петрол. Той затова изскочи над $100. Трето, имахме веднага анонс от Федералния резерв, първи анонс, че за 2026 до края на 26 ще има само една корекция на лихвите от вероятно четвърт пункт, което де-факто какво означава? Означава високи лихви. Високи лихви означава адекватна борба с инфлацията. Адекватна борба с инфлацията означава падащо злато. Така че събраха се няколко фактора, които казаха общо заето, че златото трябва да направи корекция и то направи корекция. И то, така бих казал, доста дълбока корекция. По-миналата седмица, в края на седмица, четвъртък и петък с 5%, понеделник още 8% в предходната седмица на тази. Така че това, което видяхме, беше една дълбока корекция около 12-13%. Базирана точно на това, че това не е типичната война. Тя свързва краткосрочно, говори за скачащ петрол, падащо злато. Дългосрочно обаче, тук въпросът е, ако този конфликт продължи по-дълъг период от време и той се задълбочи, ако има така наречените бутуши on the ground на земята, за да думи, ако Америка вкара войски, което все още е сценарий в Иран и конфликта продължи дълго време, говорим за месеци и дори години, това означава високи нива на петрола, което пък от само по себе си означава покачваща се инфлация, което само по себе си пък означава покачващо се злато. Така че в краткосрочен и средносрочен план, ако говорим, войната дори играе негативно на цената на златото, за да ми златото коригира, а пък всички новини, ето днес видяхме примерно, че в момента, в който Тръмп обявява двуседмична отсрочка, веднага златото не прави 2% нагоре, защото това говори за прекратяване на действията и вероятен сценарий, при който двете страни се разбират и стигат до някакви договорености. Така че извода от тази война е, че тя не е типичният военен конфликт, който вдига златото, както беше инвазията Русия-Украина, понеже става въпрос за петрол, е точно обратната корелация. Трябва ли ритейл инвеститорите да гледат цената на златото, но през една призма, която може би обхваща по-дълъг период? Какво имам предвид? Рядко използвам фразеологизми в нашето предаване, но не всичко, което хвърчи, се яде. В случаят златото не може да бъде хедж за абсолютно всичко, което става по света и може би не хедж веднага, както казахме вече, че краткосрочните ефекти са едни, а дългосрочните други. Трябва ли да се взима това под внимание повече? В днешни времена това, което виждаме, е едно изключително краткосрочно спекулативно мислене на ритейл инвеститорите. Нещо, което е изключително неправилно при покупката и при инвестицията в физическо злато. Има механизми, по които ти можеш да търгуваш с злато, ако искаш да търгуваш краткосрочните движения. Има ETF-и, има Revolut, има CFD-та, има всякакви опции, с които може да се търгува и с малко и с много пари.
да хващаш някакви малки движения, които са нагоре-надолу от 1, 2, 3, 4, 5%. Но при физическото злато това, което забелязваме напоследък е, че изключително много се разшири обема на ритейл инвеститори. Буквално всеки, сигурно трети или четвърти човек в България или пети, не знам точната статистика, но е нещо такова. Под някаква форма инвестира в физическо злато и погледът е много краткосрочен, което е тотално неправилно, защото логиката при златото е, че ти инвестираш в него от гледна точка на сигурност и основният му конкурент са 10 годишните американски държавни ценни книжа, които падежират и дават лихви, за разлика от златото. С две думи, обективният хоризонт, който би трябвало да има инвеститор е 10 години или поне да кажем минимум 5 години. А в момента се гледа изключително краткосрочно. Това се дължи на голямата волатилност и на бурния ръст от 2025 година, който беше с 60-70% зависимост от валутата, в която го оценяваш златото. Така че това са съвсем нормални неща, но трябва ли да се гледат, ако ти действително искаш хедж против рисковете в света, погледът трябва да бъде, хоризонта трябва да бъде така доста дългосрочен, в никакъв случай да чакаме дупчица или това, защото опита ни показва, че нито някой е успял да продаде точно на върха, нито някой е успял да купи точно на локалното дъно. С две думи, хората купуват и продават по време на целите движения нагоре и надолу. Рядко някой успява, нали, това е базирано обикновено на късмет, рядко на знания, да продаде или да купи в точния момент. Това е. Искам да обърнем внимание на едни други две теми, които сме обсъждали преди. Може би сега трябва да ги погледнем през различен ъгъл. С вас сме говорили за ресурсна война. Говорили сме също и за валутна война. Можем ли да кажем, че изказванията, които твърдят, че тази война в Близкия изток с Иран, в Персийския залив, всъщност е била война за запазване на доларовата доминация? Какво е вашето мнение за това? Въпросът дори може би е малко философски. По-скоро не бих казал. Според мен тази война по-скоро е против Китай. Това е последователна втора стъпка, която виждаме за доминация на САЩ над западното полукълбо, само че те трябваше да излезат от това западно полукълбо, за да могат да спрат притока на ирански нефт към Китай. С отрязването на нефта от Венецуела и от Иран към Китай, те режат близо 80% от притока на нефт към Китай. Така че според мен тези стъпки де-факто и де-юре са нищо повече от опит на администрацията на Тръмп и на самия Тръмп да спре притока на петрол към Китай. От друга страна имаме и очевидно така доста силно влияние на Израел върху това решение, защото Израел се опитва от над 40 години да убеди американски президент да атакува Иран и това упорито не се случва в времето. Така че в случая смятам, че Натаняху и Ейпак успяха най-накрая да накарат американски президент да влезе в Иран. Така че тук има и интереси, които напълно не са, може и напълно частично да съвпадат с американските, но частично и да са по-скоро израелски, защото всички сме наясно, че Иран е далеч от разработването на де-факто истинско ядрено оръжие. Това, че обогатяват уран в повече проценти, отколкото е за мирни цели, по-скоро говори, че не искат да бъдат следващите Либия, Ирак или Сирия, отколкото де-факто да успеят да направят ядрени оръжия, които да бъдат по някакъв начин ефективни. Самото американско разузнаване казва, че те са много далеч и то говорим за всички служби на американското разузнаване. Ние видяхме и как шефа на Counterintelligence напусна съвсем наскоро. И то човек, който е твърдо мага и човек, който е твърдо ветеран, заслужил и проче, позицията, на която се намира, самият той каза, че напуска поста, за да може защото няма логика, просто няма обективна заплаха от Иран на територията на САЩ или да има каквито и да било близости до ядрени бойни оръжия. Просто въпросът е, че ние сменихме наратива вече какво означава да си на крачка пред правене на ядрено оръжие и то в случая 60% обогатен уран, което е промяна на наратива. Какво означава това? С две думи, вече новия наратив е
60%, значи си на крачка пред, но де-факто всички знаем, че има още много стъпки преди да бъде изработено каквото и да било ядрено оръжие. Отиваме към края на нашия разговор. Искам да задам два въпроса, които може би ще успеем да ги обединим в един. По-рано в нашия разговор ние говорихме за цената на петрола и ако е висока, и дългосрочното влияние върху цената на златото. Единият ми въпрос е такъв: дали според вас последиците от военните удари в региона, от спирането на производствения капацитет и добивния капацитет на петрол ще даде всъщност по-дългосрочни отражения? Но всъщност, може би по-важният ми въпрос е: вие сте човек, който следи процесите в Съединените американски щати, бих казал доста изкъсно, доста отблизо, и неведнъж сме ги коментирали в нашото студио заедно. Смятате ли, че политическите последици за републиканците, за Тръмп, за неговата администрация ще бъдат доста по-тежки дори от това, което виждаме в момента с редица хора, които са напуснати или които са освободени от постовете си? Виждам, да. Има едно много силно разединение в базата в МАГА, което виждаме напоследък. То се дължи точно на войната в Иран. Виждаме в момента, че хората, които спомогнаха изключително много Тръмп да бъде избран, като примерно видни републикански инфлуенсъри, като Тъкър Карлсън, примерно, който в момента е против Тръмп, буквално и против неговите действия. След това имаме още по-конспиративните мага инфлуенсъри, като Кандис Оуенс, примерно, или като онзи, как се казваше, имаше един, който го осъдиха там за Пицагейт, че правеше такива конспирации, че създаваше конспирации, доста известен мага инфлуенсър. Той в момента буквално също заяви вчера, че трябва да импичнат Тръмп според 25-та поправка за неподходящ за поста президент. Имаме всички подкастери, като Шон Райан, като Джо Роган, които бяха хора спомогнали за избирането на Тръмп. В момента всички са против неговата официална политика, така че ние виждаме едно тотално разцепление в МАГА. За две думи, като движение МАГА започва да приключва. Няма го Стив Банън. Стив Банън мълчи, не се изказва въобще. Много контравършил е цялото положение с Епстин файловете, защото в крайна сметка голям процент от това, защо беше избран американския президент Тръмп, бяха файловете Епстин и това, че той ще бъде президент на мира и няма да има война. Все пак. Не напълно. За думи, първо, имената са скрити и те не защитават жертвите в файловете Епстин, а защитават извършителите, което е ясно на всички. И второ, той е президент на войната, очевидно. Така че в момента има едно разцепление в МАГА, което аз не мисля, че въобще мисля, че МАГА приключва. В момента виждаме финалните щрихи на едно такова движение. Скоро тези хора, голям процент от тях, които са поддържали подобно движение, ще ги е срам да казват, че са били част от него. Аз очаквам и абсолютна загуба на midterms. Да, това ще да бъде наистина финалът ми въпрос за последните секунди. Очаквам загуба и на двете камери. Буквално и на двете камери очаквам загуба, защото това, което се говори, не е това, което се случва, а идеята беше, че това е единственият президент, който като каже нещо, ще го направи. Нали? Но ние виждаме, че не е така. Така че общо взето това е реалността в момента при републиканците и може би ще видим много скоро след midterms, ще видим и следващ опит за импичмент. Тук слагаме точка на нашия разговор с благодарност за прекрасния обзор, който направихме, както за петрола, както за златото, така всъщност и за политиката на най-голямата икономика в света. При нас беше Крум Атанасов, а вие останете в програмата на Евронюс България.